така или иначе откриването на учебната година днес е по специални правила. Имаше специална заповед на министъра на образованието. Тържествата днес да са присъствани на открито, обаче и по различно време за отделните випуски. За да не се струпват по едно и също време пък много деца, как ще се организира първия учебен ден в София? Сега ще включим Василена Гръбчева. Добро утро! В кое училище си, Васи? Добро утро, Васи! Добро утро! Намирам се в 145-то основно училище Симеон Радев в Младост. При мен е госпожа Михайлова, директорът на училището. Точно така, при определени строги мерки ще бъде проведен 15 септември. Какви ще са те, госпожо Михайлова? Ами ще посрещнем учениците поетапно. Първо най-нетърпеливите, децата от четвърта група и първокласниците. Общо 8 паралелки. Ще бъде създадена организация на двора. Всеки ще знае къде ще може да застане. Включително ще бъде обозначено мястото там, където ще застанат родителите. След това първокласниците и децата от четвърта група ще влязат в класните стаи, които са празнично украсени. Нека се насочим и към една от тях. Всички мерки ще бъдат спазени. Разбира се, ще има пропускателен режим на входа. На всеки ще бъде измерена температурата. Как ще е организиран самия празник и за останалите ученици? В 10 часа е официалното откриване за първи клас и подготвителна група. След това в 11 часа за учениците от втори също на двора, учениците от втори до четвърти клас и за най-големите от прогимназията 5 и 7 клас. Предполагам, че родителите няма да бъдат допускани. Насякъде ще има сложни дезинфектанти, предполагам. Да, включително и в класните стаи, както и на входа. Ще бъдат поставени дезинфектанти. Децата вече са свикнали, знаят какъв е реда. Техните междучасия ще се разминават и днес ще бъдат за по-кратко време в класните стаи. Но за първокласниците и за децата от четвърта група това е един незабравим, единствен ден, в който те са в първи клас. Така че ще влязат в тези празнично украсени стаи. Подготвени са подаръци за тях. Тук ще видят букварчетата. Няма да бъдат допускани родители, но може би по един фотограф във всяка класна стая са определили предварително родителите, ще бъдат допуснати. Тържествата няма да бъдат както по традиция за всички ученици, ще бъдат само за първокласниците и тези, които са предучилищна група. Липсва ли ви онзи 15 септември, при който не трябваше да спазваме такива противоепидемични мерки? Да, защото двора се изпълваше, целият двор, въпреки че е огромен нашия двор. Около 19 декара е двора и почти на главния вход, там където се събираме за тържества, не оставаше свободно място. Ще ни липсва, разбира се. Сега ще трябва да бъдат отделени отделни групи за родителите, за учениците. За финал, какви са вашите очаквания за тази учебна година и ако се стигне още веднъж, до дистанционно обучение, трудно ли ще е това за учителите, за учениците? Ние успяхме за два дни да преминем на обучение от разстояние в електронна среда, но разбира се и колегите, и учениците, и родителите, всички участници в образователния процес предпочитаме да бъде присъствено. Какъв процент от вашия персонал е вакциниран или преболедувал COVID-19? Около 30% са вакцинирани и една голяма част, може би 60%, са преболедували, така че надявам се да бъдем всички на работното си място. И аз ви го пожелавам. Желая ви един невероятен и незабравим 15 септември. За вас това е 30-ти пореден, нали така? Да. Благодаря ви много. Васи, благодарим ти, Василена Гръбчева. Следим и в емисиите как протича първия учебен ден. Дано не се налага наистина отново онлайн обучение, особено за най-малките деца, където е наистина най-трудно. След малко Лъчезар Томов, математикът Лъчезар Томов ще бъде в студиото, за да погледнем към COVID-пандемията в данни в числа. Да, едни данни от Министерството на здравеопазването ги поискахме, след като видяхме, че се спори имали починали и колко пациенти, които са си вакцинирани в софийските болници. Помолихме да ни се даде една справка. Пак ще покажем числата за период от 1 до 14 септември. Колко от лежащите в болница са хора с втора игла, както се казва, да. Имали починали. И другото, което следим и коментираме, какво ще стане с новия вариант на служебното правителство. Да, професор Александър Маринов, който е председател на стратегически
Министерския съвет към президента ще бъде в студиото, така че бъдете с нас.